Купил съм си кутия Orico AXMV G2 GBP за M2 слотове SSD или NVMe, в случая тази е NVMe USB 3.2 Generation. Кутията е добра, в смисъл алуминиева е, висококачествена е, лесно се отваря, лесно се затваря и поддържа наистина стандарта 3.2. В зависимост от това каква памет ще поставите, дори най-бързата, тя ще изпълни всички стандарти за USB 3.2. Недостатък на кутията е, че се отваря с плъзгане и както и да сложите чипа вътре с термолентата, лентата няма да опира в корпуса, но иначе тя ще отвежда топлината така или иначе по-добре от всяка пластмасова кутия.